Господин Томаш, днес за седма поредна година, първият учебен ден в Стара Загора, уважен от Берое, с подаръци за всеки първолак. Какво е вашето отношение към този специален ден за всяко дете? Една прекрасна инициатива на Берое. Вече за седма година участват в първия най-важен ден за първокласниците, защото спорта е учи също, спорта е начин на живот, учи на дисциплина. На съжаление, тази година за първи път футболистите няма могат да дадат лично подаръците на първокласниците, но все пак имаме матч. Неща, които също са важни за нас, но се опитваме да компенсираме с повече подаръци, да ни ангажираме повече за спорт, за да могат училището и спорта да вървят ръка за ръка. Какво е мнението ви за спорта в училището и до каква степен е развит той според вас? Мисля, че може още повече, но виждам, че има напредък от последните 6-7 години. Напредък в училищата, повече училища отделят часове, в които се практикува какъвто да е вид спорт, защото това е важно за здравето на нашите деца. Напоследък доста се говори за затлъстяване сред децата, отчуждаването и спортуването. Какво е вашето отношение към проблема и какви съвети бихте дали? Точно така, запознах се последната седмица с доста така стряскащи данни, които показват, че България е на последно място в Европейския съюз, по ангажирани хора в спорта, независимо какъв вид, дали е професионален, дали е аматьорски. Това показва, че през миналата година има страшно много хора, които са имали сърдечни проблеми. Мисля, че трябва да се обърне сериозно внимание и то от родителите, да дадат пример с спортуване през почивните дни, с разходки. Има много големи забавления вече, но една от причините, че в този свят, който живеем, е страшно много развит технологически и абсолютно всички неща са лесно достъпни. Може да пазаруваш откъщи, може да работиш откъщи. Това е проблем, който трябва да се обърне сериозно внимание и аз се радвам, че Беро е съпричастен и показва и дава пример как трябва да се отнасяме с нашите деца, защото все пак това е бъдещето на България. И накрая, какви са пожеланията ви към всички ученици в Стара Загора и България, разбира се? Пожеланията ми преди всичко да бъдат здрави. Убеден съм, че всеки един родител иска детето му да може да смята и да чете. Когато не се получават, да не бъдат толкова стресирани, да им се карат много, да обръщат страшно много внимание на спорта, защото пак казвам, спорта е начин на живот, калява много, дисциплина, учи всеки един човек на самооценка, дава много. Спорта е здраве.